Ехо, няма ли някой? Облезна се тумата. Не ме игнорирайте, моля ви. Как се пишеш? CS1.6 е много тъпа. Ами да. Някой ще ми даде ли куршуми? Ехо! Много сте мълчали вие. Пахти. Не мога да те гледам. Сръчка ми куршумите, майна. Yes. Не бе, не хъбе, какво натиснах? О, шит. Еба си мишката по дяволите. Аееее! Ти си хак, бе! Махай хака веднага! Лапе! CD aim hack! Момчета, този е хак! Чакай, откъде си включваш микрофона, май беше отпих, не беше. Просто натискаш К. Кое? При мен ми беше на... Се държаш К, а мен ми е на В. Е, на мен ми е на В. Аз съм си го сложил на В, защото мога се си. Някой ли на теб ти пиде на мен микрофона? Хакери тъпи! Ти как се пишеш? Мери Джейн Волк. И си от други отбор? От други отбор сте хакери! Даже трябва и патрона си пъмпа в тази игра. Писнаме. Някой даже ми спами на скорото. Не си гледайте скайпа, момчета, момичета и Гошо. Аз съм Гошо. Гледайте ме! Тук можете да се скриете! Ето тук се скривате, не ви виждат момчета, вижте, вижте. Ехо! Никой не те отразява. Никой ли не ме чува? Убих някой. Убих още един. Ало съм здраве. А тази е 1.6. Ах, тази е 1.6. Да е! Ти си хак, бе! Бах ти хакера. Момчета на Б винаги един човек има от нашите. Чувате ли ме? Вижте, че терористите не те чуват, нали? Чувате ли ме? Чувате ли ме? Не те ли, аз за терористи знам, че не ме чуват, надявам се. Би трябвало да ме чуват. Не се чувам, Ехо! Вие сте и бати пичо и ти майна. Тъпа сложи заглушително USB-то по дяволите. Сложи USB на USB-то, ега. Това е поекта ми. Отидете на Б! Всички са на Б, видях ги! Не, пич. Майко, някой ми е открадна някакъв пич на Б. Тук па мерника, па 10 години спада, бе, бе. Баси мерника. Мерника е хак! В този сервер дори не мога се трова. Момчета! Ехо! Много ми ги крадат. Дали не мога се... Ай, бе! Сега ще ви убия! Внимавайте! Баси, якия пинг на всички M7. Той е хак! Ако се чудите. Само ви казвам. Надявам се много да не ви преча само. Аз знам, че не ви преча.
Айде, момчета, аз мисля да лягам, защото не мога вече. Вечернят ми час свърши и Слънчо също свърши и ще си лягам. Извинявам се за което, но утре пак ще влезна да поиграем в този интересен сървър. Дано да не съм бил много досаден. И искам сам да си правя харакири. Айде, чао. Момчета, здравейте. Да чувам. Не ме ли чуваш? Чувам. В смисъл, в CS-а не ме ли чуваш? Чувам те. В CS-а? Да. В CS-а ме чуваш, сигурно ли си, че ме чуваш в CS? Чувам те. Чувате ли, момчета? Аз съм се намалила за кой, затова и нещо чисти по страни никога. Ама дали се чувам? Чувам ли се? Чуваме те само тия с Steam. Защо? Ама аз съм с Steam. Аха. Тя мама ми даде да си купи една игра. Кикнаха ме. Не. Освен това нещо спрява снима, така че Арчал избръснете си космите между пръсти, чао.